Така, днеска първо ще продължим с нещо много важно. Input валидация, която е валиден подход за да си валидирате инпута на всички езици, без изключение. Нещо, когато аз говорих, че трябва да си валидирате инпута на C, инпута на PHP, ви казах, че трябва да проверявате за валидни характери, обаче не ви обясних точно как. Което е малко тъпо, защото не... Наистина не ви казах как да го направите това нещо. Сега ще разкажа няколко прости начина, които ви дават възможност лесно да си валидирате инпута. И под валидиране тук не визираме дали това е парола или юзернейм, дали това е валиден домейн или имейл, а по-скоро какъв характер е това нещо, това, което ви интересува, какъв характер. И сега ще разгледаме, ето и този регуляр експрешън, ето къде така. И се опитам да ви го обясня това нещо. Така, отваряме ASCII таблицата. Така, ASCII таблицата е нещо много красиво, много добре са го измислили хората. Така, идеята на ASCII таблицата е да имате списък с характери, които в байнери имат определен тип репрезентация. Съответно, тъй като в байнери имат определен тип репрезентация, от байнери ние знаем как това нещо да го превърнем в байнерно число, в десетично число, шестнадесетично число и така нататък. Ние ще гледаме обаче за най-лесно 16-тичните числа, защото ако погледнем си програмния език, 16-тичните числа са ни много удобни, малко по-удобни, отколкото изписването на байнери числа. Освен това, 16-тичните числа са ни по-кратки за изписване, отколкото изписването на байнери числа. И последно, 16-тичното е доста по-лесно за разбиране от хора, отколкото чисто байнери, не така? Сега, каква е идеята? В тая таблица имате, освен стандартните знаци, които имате, тук е така, букви, цифри, на някакви знаци, скобички и така нататък, имате и специални характери, които се наричат control characters. Съответно, control characters са неща, които на принтер не може да ги разпечатате, защото са примерно натискане на бутона Del, натискане на бутона Enter. Не? На принтера натискането на бутона Enter ще бъде нов ред, не го разбирате това нещо. Т.е. няма начин да ги разпечатате тия неща. Има един характер, който е бип. Буквално можете да избипкате нещо, като сте написали нещо. Това има текстова репрезентация и това нещо е описано в ASCII таблицата. Така, сега ASCII таблицата е доста старо нещо. 72-та година менюва, не е нещо ново. Сега ще разгледаме как са групирани характерите. Така, надолу, така. Забележете, това е байнер репрезентацията, ние ще гледаме 16-тичната репрезентация, хекса. Така, ето и тук е така името на характера. Така, сега ще се върна на това, че тези са... Така, тези са control characters. Така. И сега забележете, започваме от 00 хекс. И тия control characters завършват, гледаме надолу, гледаме надолу, завършват на едно F. Това са всичките control characters. Връщам ви обратно тук на това нещо. Оп, едно F. 00 хекс, едно F. Тъй като това е регулярен език, това означава от 00 хекс до 1 F хекс. Сега, това тук ще ви хване всичките control characters. Защо това е важно за вас? Защото по този начин можете да гарантирате, че в даден текст, който очаквате да бъде pure текст, няма control character. Тоест, ако искате да сложите всички характери, които ви трябва printable, може да ползвате това. Обаче, проблема на това нещо е, че това не са всичките. Тая таблица има от другия край още. Тоест, следващите character тук са printable character с табличката. Забележете, че те започват от 20 хекс и продължаваме надолу, виждате кой е самия характер от дясно. Така, продължаваме, 70 и нещо. Така, 7E е последния printable характер, който имаме. Така, т.е. ако вас ви интересуват само printable characters, всичко, което не е тези характери, трябва да го изтриете от съответния стринг. Това дали ще го напишете на C, на PHP, на Perl, на JavaScript, няма абсолютно никакво значение. Тоест, за съответните езици можете да направите, да вземете char по char стринга, това е много важната част, да вземете стринга char по char и да сравнявате стринга в
този низ от букви, цифри, там, което има, да проверявате всеки един символ, дали е в този рейндж от 20 до 7. И така гарантирате, че това са валидни чарактери само. Всички останали са контрол чарактери. В повечето софтуера, който пишете, контрол чарактерите са нещо, което вие не искате да имате. Не искате да ги вкарвате към базата данни, не искате да ги предавате по environment ви. Това са неща, които обикновено вие слагате или за вас някоя системна функция слага. Съответно, имате два варианта. Един е да изчиствате чарактерите, които не ви трябват, както е нашия подход и тук е така. Това е изкарано от наш софтуер, който сме писали. Така, стойността в този хеш е тук е така. Тая стойност е, има някакъв стринг вътре и ние искаме да подменим всички такива контрол чарактери с долна четничка. Просто където има такива, почват да се правят долна четнички. Не е най-доброто решение да ги изтрирате такива чарактери, защото първо няма да знаете, че подобни чарактери някой се опитва да инсъртва в софтуера ви. Второ, може наистина да бъде някакъв валиден казус и вие да се изтриете данни, които не можете да ресторвате в последствие. Така че това тук е, трябва да внимавате доста. И сега, за да може това нещо да работи обаче, трябва имате преди, че вие работите с character set-ва. Тоест, една таблица, да кажем CP1251, може да не мачва директно върху ASCII таблицата, т.е. binary репрезентацията да не е 27. Разбирате ли? И нека да погледнем нещо по-разпространено, UTF-8. Така, отваряме на UTF-8. Това, като си промениш резолюцията на нещата, стават много неприятни. Така, по подобен начин, отгоре имате хекса, ето къде така имате хекса, къде беше, на първия ред са ви имената на чарактерите, ето ги тук е така, виждате, сега това, което ще мръдна малко сам, за да се вижда по-ясно, къде е 20. Ето тук започва първия printable character. Което е същото нещо като на ASCII таблицата, качваме се горе. Space. Хоп. И тук имаме space. След това удивителна кавичка. Удивителна кавичка. Тоест, когато са правили UTF-8 character set-а, са мислили хората, дайте да вземем ASCII, което има, да го прехвърлим в същия range. Така че дори да правим валидация, да няма значение дали правим валидация на ASCII или на UTF-8. Но тук всичко е 6. Само че в Wiki страницата, която аз съм отворил, не са написали, че в UTF-8 реално таблицата е много по-голяма, отколкото тази на ASCII. И там има чарактери на други езици. На кирлица, на такива с апострофчета, еврознака, не знам си какво, на всякакви други нови знаци има в тази таблица. Съответно, вие ако почнете да валидирате само по ASCII, трябва да знаете, че работите с ASCII. Тоест нямате. Не можете да валидирате немски, не можете да валидирате гръцки, не можете да валидирате български по този начин. Тоест енкодинга става изключително важен. И другия проблем с енкодинга е, че енкодинга в повечето случаи го взимате като environment променливо. Ако казахме за environment, ще трябва да внимаваме много с environment променливите, които взимаме. Така, съответно, варианти какво правим в тази ситуация? Вярваме, вариант едно, вярваме на environment, каквото ни праща като encoding. Този стринг, дето го праща, е 6-8 знака, които можем да валидираме. Те са точно в определен range и са само ASCII символи. Т.е. тях може да ги валидираме, независимо дали са UTF-8 или ASCII. Сега, аз съм сигурен, че във всички code pages и във всички енкодинги от 20 до 7 са мапнати ASCII на чарактерите. Така че когато работите с друга таблица, трябва да го проверявате това нещо. Трябва да имате преди, че е напълно валиден атак вектор. Не се шегувам. Защото ако не почват от 20, пък свършват преди 7e и между края и 7e има някакви контрол чарактери, сега атакуващия може да ви прати тези контрол чарактери, разбирате ли? В зависимост от различния енкодинг. Затова трябва да валидирате първо енкодинг параметъра, който ви е в environment-а, вариант 1. Вариант 2 е
правите така, че софтуера ви тотално да дизрегардва environment променивата и данните, примерно софтуера ви да работи само с UTF-8. И независимо от клиента по какъв начин е дал данните, вие да казвате, аз инжествам, нали, моят софтуер може да работи само с UTF-8. И ако клиента е пратил примерно CP1251, на вас не ви пука, вие го мачвате това като джибриш във вашия софтуер, то джибриш го оставяте вътре и продължава нататък. Клиентът ще е дал кофти данни, кофти за него. Това ви гарантира, че знаете вашия софтуер с какво работи и ограничавате вашия софтуер да приема всички възможни енкодинг стандарти, които хич не са малко. Мисля, че са над 120 в момента стандарта за енкодинг, енкод пейджи. И ако всяка една трябва да я валидирате, нали, да знаете на Исус, не, някакси работа е става сложна. Няма нещо готово, което да го правим с нас, но на различните програмни езици има някакви наченки за това нещо, но аз честно казано съм установил от опит, че е проблем да работиш с много енкодинги. Много по-лесно е да конвъртнеш от един енкодинг в друг енкодинг и да знаеш на каква ми е енкодинга, с който ще работя. Тоест, инжествам данните, да кажем CP1251 и конвъртвам веднага, когато ги предавам на моя софтуер, като UTF-8. Или най-готиното, тъй като повечето софтуер, който пишем в момента е Web, просто когато сервизираме страничката, която трябва да ми дава после на мен този input и казваме UTF-8, разбира от UTF-8, човека може да си пише и на гръцки, и на германски, и на какъвто си иска език. Изобщо на софтуера ви вече, защото вие сте генерали UTF-8. Валидирате, че данните са дошли в UTF-8, оттам нататък, ако някой реши да ви прави CP1251, не ви пука. Той се базика с вас, защото вашия софтуер не би следвало да му дава веб страница, която е CP1251, не така. Сега, много често казус е да имаме вече база в определен енкодинг. Примерно, когато работите с чуждестранни фирми, то това беше много често казус и тук в България едно време, като се писаха досовските софтуери за счетоводство. Хората си пишат софтуера с local encoding. Вместо UTF-8 използват local encoding. Съответно обаче local encoding може да не се съпортва в момента в определен браузър, което беше доста често казус едно време. И хората какво правят? От базата данни взимат в local encoding данните и конвъртват до UTF-8, за да може да се виждат в веб браузъра или в клиентското приложение, каквото и да е то. Така че най-лесният вариант е просто вие да си инфорсните вашия енкодинг, защото вашето приложение работи с вашите данни. Ако вашето приложение, примерно API за third-party софтуер да работят с вашия софтуер, с вашето API, просто дефинирате, че API-то ви приема само UTF-8 или UTF-16. Това може би е overkill UTF-16, но това е начинът. Валидирате или премахвате контрол чарактерите, за да сте сигурни, че не може да има нов ред, delete и така нататък. Само трябва да наблегна на това, че delete е... не тука. Горе, извинете. Delete е 7F. Сега, защо тия... Не, delete чарактер е много интересен чарактер. Защото ако го сложите примерно 7 пъти един след друг и преди това имате дума, която е от 6 знака, сега имате празен стринг. Разбирате ли, това, което се, когато се обработи самия стринг, вече имате празен стринг, защото той има 7 пъти дели и пък имате 6 чарактера. Затова тези трябва да внимавате с тях и да ги изтривате. Затова примерно нашето нещо е тук, е така, не е булет от нея. Контекста, в който се ползва, не ни пука за делит, но по принцип трябва да го имате предвид това нещо. Другия вариант, който аз много често препоръчвам е whitelist, и това тук е blacklist подход, т.е. изтриваме определени чарактери. Но аз честно казвам, по-често предпочитам whitelist, в който казвам, това ми е списък от знаци, които аз искам да може да бъдат в този стринг и нищо повече. Днеска, като ще говорим за баша по-късно, ще разберете, че и това не е панацея, не, whitelist-а не е панацея, поради простата причина, че валидни чарактери след това могат да бъдат интерпретирани грешни в вашия софтуер и ще поговорим там за Shellshock. Така, това е за input валидацията. Ще направя отделно файлче с тия неща, което сега ви разказах, защото в момента това го няма в репозиторито, а пък е нещо, което наистина трябва да имаме за мен.
заслужава се да го разберете добре, да вникнете в Input Validation и най-вече в това с какви характери работи. Така, следващото нещо, което исках да вече се върнем на Perl-а, така, тия ги затваряме. Следващото нещо, за което исках да си поговорим е как работи Perl-а като цяло. Така, setuid скрипчета. Значи, имате един неприятен казус, който е едно binary от Unix операционни системи и Linux. Можете да направите binary, което да направите определени пермисии, с които кърнала, когато го зарежда това binary, да знае, че трябва да му... ако вие го изпълнявате с юзър Пешо, а пък binary-то е онато от юзър Иван, това, което ще направи кърнала за вас, ще бъде да си смени юзър, да смени юзър ID-то на програмата, след като тя е стартирана. Т.е. взимате байнерито, зареждате го в пъртта, след което кърнела сменя юзър ID-то на процеса, който вече се е стартирал, от Пешо на Ива. И Ива може да изпълня, и вие изпълнявате тази програма в контекста на юзър Ива, а не в контекста на юзър Пешо. Сега тези програми се наричат set read binary, т.е. сетваме user ID-то на друг потребител. Има и set group ID, set git binary. Така, идеята на тези са да направите, идеята на тия binary-та е много приятна, когато нямате привилегии да работите с файл на IVA, а пък имате binary, което може да работи с файл на IVA, вие давате информацията си на това binary, binary-то свършва работа като валидира вашия input и след това, тъй като се изпълнява с юзър Ива, има привилеги да едитва този файл, което е страхотно. Решавате си проблема с екзекюшена и с пермисиите. Съответно, това какво прави? Ако Ива не е Ива, ами е root, се получава по-неприятен казус, защото вие може да, когато сте root, може да правите вече всичко. И много по-рядко е да ни кажа, че почти не се случва да намерите binary, което е set read към друг нормален потребител на машината. Това е много по-рядко. Много по-често на операционната система ще намерите binary, което е set read root или set git root. В една такава ситуация това означава, че ако това binary не е много добре написано, вие можете да екзекютнете с рутски привилегии. Ако може да го експлойтнете, може да екзекютнете с рутски привилегии whatever you want. Това си имаше въпрос? Това са security incessant, са преди част кажа на хим. Има ли това? Примерно обсуда. Защо не ползваме суда, ползваме security? Така, казва се, че ние пишем софтуера в момента. Суда е допълнителен софтуер на машината. Ти можеш да го имаш, може и да го нямаш. Това е едното. Второто нещо е... Судо няма толкова функционалности, каквито ти можеш да напишеш в твоя софтуер. Тоест ти в твоя си софтуер можеш да направиш всякакви магии, докато Судо може да провери параметрите, които подаваш, да каже, примерно, да не подаваме варна по мейл. Такива неща, ти изчистим варната преди да стартираш байнерито. Обаче не можеш да направи много добра валидация на инпута, нямаш външна програма, която да ти направи валидация на инпута, не можеш да направи трансформация на инпута по какъвто и да е начин. Реално, така или иначе, трябва да изпълниш това байнер. Така, и това байнер, ако можеш да го експлойтнеш, това, че ще го направя през sudo, е също толкова insecure, колкото с setuid. Разликата е, че sudo-то е допълнителна конфигурация, която администратора знае къде да гледа и да администрира, да внимава за нея, докато setuid байнерата, администраторите я знаят, я не знаят, че съществуват на техните компютри. Чест казва се, наистина админите не знаят какви байнерите имат, кой от софтуерите, които използват, има setuid байнери със себе си. Наистина много малко хора познавам, които знаят, че имат пакети, дето шифват подобни неща. Setuid байнерито, освен setuid байнерито, имате и capabilities. Имате file capabilities, т.е. представете си следното нещо. Програмата Ping. Всички сме пингвали нещо някога заради нашите тъпи ISP-та. Така че, знаем какво правим. Изпраща едно пакетче от нашата машина до някъде на друга в интернет и ни връща обратно едно пакетче от там и ние проверяваме за колко време се е върнало това пакетче. Страхотна работа, обаче за да може да се създаде това пакетче в Linux и Unix, ви трябва да имате привилегии върху да създавате raw сокети.
Рол сокети могат да се създават само от рут по принцип. Съответно, на повечето дистрибуции имате ping, не, bin ping или user bin ping, reset with root binary. Така, сега. Ако искаме да направим това нещо да работи без root, трябва да знаем, че кърнела на Linux и в Unix-ите, кърнелите ни дават възможност да разцепим привилегиите на root на отделни части. Имаме тези отделни части се наричат capabilities. Примерно, едно capability би било capduck, което е capability за discretionary access control. Какво означава това? Ако имате това capability, вашата програма тотално дизрегардва какви са пермисиите на всяка една директория и може да влезе във всяка една директория навътре, така както може root, независимо дали директорията е чумодната на 000 или файла не може да се чете и така нататък. Това е стандартна Discretionary Access Control на Linux и ако имате това capability, можете съвсем спокойно да минавате на всяка. Capnet Role се казва capability-то, което ви е нужно, за да можете да направите Role Socket. Съответно, това, което правите на тая програма BinPing, на файловата система, ако поддържа Extended Attribute, сетвате capability с Extended Attribute файла, Extended Attribute на този файл. И кърнела, когато види, че вие на файловата система имате записано, че тая програма трябва да има capnet role, когато зарежда програмата, дава допълнително това capability на програмата и програмата вече може да бъде стартирана. Сега, тук има един трик, че там имате една capability маска, която ако ви е сетната по определен начин, дори да имате това capability от файла, може и да не може пак да направите ping, но това не е пак зависимост как сте си настроили системата. Но пак е възможно за privilege escalation. Т.е. sudo, setuid, setgit и capabilities са точно такива неща, които ви дават възможност да дадете повече привилегии на вашата програма. Та, ако искате да ще ми направите съответното нещо с вашата си програма, ами така се прави. Не? И съответно трябва да внимавате много с такива програмки. И докато с байнерите нещата са лесни. Защото една програма писана на C, както разбрахме, се компилира и след като се компилира едно binary, с което работим. Обаче с криптовите езици не е баш тъй. Защо? Защото скрипта той не се екзекютва. Т.е. кърнела не вижда скрипта никой. Той вижда интерпретатора. И сега, ако искаме да направим скрипт, който да ни е set with root на Perl, примерно, или на PHP, не можем просто да отидем и да сложим сетовите на скрипта, защото това нищо не казва на интерпретатора. Интерпретатора го стартираме от наше име и то на байнерито, и това байнери няма сетовит бита. Или няма capability-то, ако искате така разглеждаме. Съответно, той интерпретатор, за него тотално няма никакво значение, че вашия файл, вашия скрипт е сетовит root. И просто ще отвори файла, ако може да го отвори, и ще го изпълни с текущия ви потребител. Няма да свича на друг потребител. Ако искате да направите set with root Perl скриптове, което е или PHP, или whatever скриптов език скриптове, това, което трябва да направите е интерпретатора ви да стане set with root. И да имате интерпретатор за всеки един потребител, към който искате да направите set with. Така, до тук нещата, не, първото нещо, което разбираме е, че вече имаме General Purpose интерпретатор, който може да прави абсолютно всичко за нас и ние само трябва да подадем скрипт. Сега, това е проблема, който дефинираме тук. Тоест, никога не правете интерпретатора си сетно и труд. Така ще го дефинирам нещото. Това е мега security concern, поради простата причина, че той няма да изпълни само вашия скрипт. Той ще изпълнява всички скриптове, които са подадени към този интерпретатор. За да не си правим огромна дупка в системите, такива неща не правите. Виждал съм това през годините много пъти. Няма никакъв проблем, и сега ще го направим след това. Има някакви случаи, в които това е валиден казус. Не искате да направите подобно нещо. То тогава това, което аз препоръчвам да се прави, е правите си отделно байнери с интерпретатора, правите си усетно и труд, сменете му привилегиите на сменете му пермисиите, така че да може да бъде прочетен така нататък от root. За всички останали давате само
За всички останали не давате никакви други привилегии. И за потребителя, който трябва да може да екзекютва това нещо, използвате Advanced Access Controls, File System Access Controls или POSIX Access Controls също са познати, и добавяте само потребителя, който трябва да може да го екзекютва това нещо. Сега обаче те имате преди, че това потребител вече е еквивалентно на root. Така, това, което допълнително се прави, примерно байнерито, Perl е юж малкото, който ви предлага setuid binary, което да стане setuid root, и да можете при компилацията да му кажете кои скриптове реално може да стартира. И той да си проверява, това са ми скриптовете. Сега в по-новите версии на Perl дори имаше едно модулче, което ви дава възможност да направите скрипта, който може да се стартира с този интерпретатор, да бъде верифициран с MD5 или SHA-SUM. Което нали, вече дава някаква сигурност нали, на какво може да заредите в този интерпретатор. Така, но ако това не ви е вътре в интерпретатора, е и пецакът. И това говорим, не, че трябва да го имате във си пола на интерпретатора, не някакви скриптчета или библиотеки, някъде да кажете, че тук ще сложим на писане на Perl, на скриптовия език, за който говорите. Тотали булшит. Да? Искам да изкупваме някакъв скрипт с руски пейли. Да. Може да правим малко симпатично отрапачна си, което да казва екзек интерпретатор. Това малко просто не, симпатично скрипт, че се казва sudo. Не, точно за това се използва. Тоест ти да кажеш sudo е този скрипт и вече това нещо да се изпълни със съответните привилегии, които са ти дадени. Но там е пак същия казус. Не, ако ти дам да изпълняваш един скрипт и ти можеш да едитваш този скрипт. Да. Тоест скриптовете, които са setuid root, не са setuid root, скриптовете, които минават през sudo, задължително трябва да бъдат скриптове, до които юзерите, които ще ги екзекютват, няма право да пипат. Имат ли право да ги пипат, essentially сте им дали root, не? Просто не сте им дали директно, не? Те трябва да се сетят, че могат да сложат ok, exec bash. Не. Так, setuid-а, голяма вар. И това ще се опитам да го документирам. Няколко пъти съм се опитвал. Не стават ни чар шафи, не ми харесва. Скриптовите езици без изключение имат този проблем. Трябва да внимавате. Другия казус е скриптови езици са, всички скриптови езици без изключение са много рейси. Тоест, те са vulnerable на race conditions и то много сериозно. При зареждане на скрипта ви, той може да бъде подменен в момента, в който се зарежда. Това също е много голям проблем. И когато визирате вече setuid, може да се случи следното нещо. Много хора казват, окей, ще направим една директория, която е шерната за групата users. Групата users има абсолютно всички хора, които имат home директория в slash home. Окей, направим това нещо. Кръстили сме тази директорика tmp users. Така. Наблягаме на факта, че това започва slash tmp и вътре имаме директорика users. И в тази директория сме сложили нашия скрипт, който трябва да могат всички да го четат, да го пипат и така нататък. Да го четат, да го екзекютват, не да го променят. И сега, казва е, че трябва да се замислим как работят под Unix пермисиите. Ако вие имате право да четете и пишете в дадена директория, обаче вътре има файл, до който вие не може, в който вие не можете да пишете. Примерно owned от root и вие нямате право да пишете по този файл. Можете да го четете, може да го екзекютвате, но нямате право да променете този файл. Това, което трябва да знаете е, че root не е единственият потребител, който може да изтрие този файл. Всеки, който има право да пише в тази директория, може да изтрие този файл. Ако може да изтрие този файл, то той може да сложи друг файл на негово място. И какъв е race condition-а? Проверяваме си с sudo, не, че ще изпълним tmp users mail.pl. Много е готово, нали? Mail.php още по-яко ми звучи. Така, той mail.php е owned от root, не може да се промени от други потребители. В момента, в който стартираме това нещо през sudo, на другия терминал имаме нещо, което проверява дали вече сме тръгнали да екзекютваме судото. В момента, в който това нещо се случи, он е на другия процес, изтрива файла, създава нов файл, като не го създава на копипейст текст, ами прави двете операции, които са най-бързите операции в, на файловата система. Буф!
Тоест, това, което прави, е вместо да изтрива файла, преименува в стария файл на нещо друго. Не може да го преименува, изтрива го първо и след това преименува този, който е готовия скрипт на mail.php. И интерпретатора, докато се зарежда в момента, защото ние вече сме минали security чека на судото, интерпретатора се зарежда, защото се зарежда по-бавничко, не PHP 500 мегабайта, докато се зареди бинарчето. Не, интересен казус. Та, зареждаме се това нещо и след това PHP-то отваря право файла, обаче вече PHP-то е стартирано судото. И ето, race condition. Тоест, race condition е от това, че вие трябва да заредите интерпретатора, интерпретатора си зареди файла, което е драмата. Не? Когато интерпретатора трябва да заради външен файл, времето за прочитане на интерпретатора от диска, а поне дори да ви е в кеша, в VFS кеша, времето за да се зареди байнерито в паметта е достатъчно голямо на пол на това на машина, че вие да можете в същия момент на друг терминал, с друга сесия, просто да подмените файла, който трябва да се стартира. Това е big race проблем с всичките скриптови езици. Няма фикс за това нещо. Така да го кажа. Така. Те ще оставя кишота. Добре, до тук с SetReader. Продължаваме нататък. Това е директно PerlSec страничката, която съм ви дал в лекциите. Само да обясня няколко неща. Предния път ви споменах, че Perl има Tainted Mode. Само че ми стигна да обясня цялата работа. Имате Tainted Mode, който проверява тук Common Wide Argument Environment, Variables, Local, информация, така нататък. С изключение обаче на няколко exceptions, които не са, повечето хора изобщо не се замислят за тях. Първото нещо е, че print и syswrite, т.е. функции, които дават нещо на syswrite, изобщо не верифайват параметрите, които подавате на print и syswrite, изобщо не попадат в tainted checker. Т.е. ако там имате нещо, което не сте проверили, а го изпечатате на екрана, това означава, че първо няма да го хване, че не е проверено. Така е, това не е всичко. Ако имате символик референси, ето тук е така параметри, подадени на символик референси, тези параметри, ето тук е така RGS, те не се проверяват също. Което е просто приемете, че всичко, което ви е подадено по референс и на него подавате параметри, тези не се верифайват. Просто за начинът, който е структуриран на програмния език, интерпретатор на програмния език, това нещо не се верифайва. И тъй като не се верифайва, не отива не минава през tainted checker, изобщо никога не е tainted. Така, кейовете, които се използват за хешове, т.е. ако използвате за кей на хеша argv1, да кажем, на първия аргумент на командната линия, то се получава този параметър никога не е тейнтнат, съответно там може да има неща, които вие не очаквате. Така, сега. Ето тук има един списък на кое е тейнтед, кое не, ще си го разгледате вкъщи. Но от интересните неща също, които не са тейнтед, са, ето тук е така, тейнтед венюто, реално не се проверява дали е тейнтнат или не. Защото имаме тук този анарен оператор на пресителна, за който не знаем какво е това нещо, това е if. Ако тая стойност тук е true, то ние ще дадем този резултат. Ако тая стойност е false, ще дадем този резултат. Но в случая, това тук, ако не сме го проверявали никъде нагоре в кода ни, реално ще се продължи да изобщо не е първо няма да се оплача, че не сме го проверили тази промени. Друго нещо, което трябва да знаете е, че можете да асайните стойност на дадена променлива и тя да не е... И двете променливи вече не са, са тейнтед, разбирате, т.е. не са проверени. И вие може да си я пренасяте така, докато не я използвате някъде. Това е важно да го знаете. Така... Сега... Нататък имаше още интересни неща. Това тук не е чак толкова интересно за пътя. Почистване на environment променливите в Perl, може да използвате delete функцията, това ви е environment масива и в този environment масив може да го кажете, че искате да изтриете тази и тази стойност.
Environment Hash, извинете. Само, че го ползвате по малко странен начин за пъл това нещо. Значи, така се изписва хеш на пъл. И така се създавате променливата една в хеша в пъл. Само, че можете всяка една променлива в пъл да я каствате към всеки друг тайп, който се поддържа в пъл. Тоест, можете от масив да си направите хеш, от хеш да направите масив, от стринг да направите хеш и така нататък. Тоест, като сложите отпред съответния тип променлива, което е много важно. Тук не ви обяснявам как да пишете на пъл. Това е много важно, защото предни години тия лекции бяха ни какво е пъл, как се дефинира променлива, как се пише пъл цикъл. Тук ви казвам само странности, ако някой път ви се наложи да пишете на пъл. Така, QW тук е така, е quote word, т.е. имате quote на думи и тук имате и тия думи. Все едно тези са изредени с двойни кавички, с единични кавички, извинете, и спейсове тук тия думи. И подавате ги тия, т.е. този масив с тези променливи, това създава масив environment на функцията delete и тя изтрива всички тия стойности. Много готино, но е много красив хак да го изтирате, да ги изтирате в един ред. Но в много от случаите това няма да ви е възможно да ги изпишете по този начин, така че моят съвет е просто трупайте си ги в някакъв масив или хеш и после си обходете масива или хеша, когато е, като ако това нещо е масив, вие го подавате целият масив директно на delete. Това не е лесното. Пушвате в масива и накрая на delete подавате този масив и той се оправя с тези неща. По този начин можете да минете през много ваши допълнителни функции, те да добавят в този глобален масив и после да дадете на delete, окей, почисти ми сега всички тия неща от environment, преди да продължиш нататък с execution. Ясно? Така, имаше ли нещо друго? А, да. Комплексите атаките върху пъл. Аз ви казах, че имате проблем в принцип с хешовете на повечето имплементации, на повечето лаборатория на езици. Като под проблеми разбирате да може да се постигнат колизии вътре на хешовете. Това го обяснявахме в PHP. Същото нещо го имаме и тук в пъл. Пъл обаче са не като по-стари човек език и малко не по-умни решения взимаме големи време. Всеки път, когато се стартира пъл, интерпретатора, той си генерира едно рандомно число, да го наречем число. Използваме това число, за да може да сиднем как ние ще, за да може да сиднем хеш функцията, което е много готово, защото тогава вече за всяко извикане на хеша ние подменяме това число, подменяме и всеки път точно за това, когато принтвате някакъв хеш директно, резултатите от вътре на това, което сте написали в този хеш, винаги са в рандом за вас order, което е един готов начин да гарантирате, че не може просто е така да се гесне къде ще ви падне съответно стойност от хеша. Другото нещо е, че вие можете да променяте този seed, когато се стартира пъла с етап променлива пъл хаш seed. Сега, не ви препоръчвам, освен ако нямате някаква основателна причина да бавате тази функционалност на пъл, но има и случаи, когато това е нужно, когато може би хеш-стойността не е достатъчно сигурна за вас, вие трябва да известно време все пак да смеете. Не? Без това си от деса искате да се демоче на пъл. Не искате да рестартирате демо, обаче искате да ресиднете тази стойност след някакво време. Това е един добър вариант да го направите това нещо. Тоест, така казвате на интерпретатора, всеки път, когато ползва хешовете, да си използва новата стойност. Така, пъла има, за пъла той Василско Маряко говориш за комплексите. Пълата има някакви фиксове с години, дето забравя да ги пуснат вътре в езика през известно време. Точно за хешовете беше така ситуацията. Не, възможността ние да сложим супер много килове вътре в един хеш на пъл и това нещо да щупи нашия скрипт. Значи трябва да ви кажа, че аз съм тествал, защото писах тулче за намиране на дубликация на файлове на милиарди файлове. Т.е. бях да дам един хеш, който беше 16 или 17 гигабайта хеша.
Perl няма проблеми с това. Абсолютно същото нещо на PHP се чупи в общини на 2 гигабайта или нещо такова. Освен това трябва да бъде, че от PHP това нещо е сортирано на винаги преди същото. Така, можете да си смените default hash функцията на Perl. По принцип можете да смените, когато прекомпилирате Perl интерпретатора. Тоест, освен че той си има някаква, има и възможност да заредите външен модул, външна функция, която на вас върши по-хубава работа за вашия use case. Така си направите интерпретатор, който е по-добър само за вас, тук говорим само за перформанса на кеша. Така. Мисля, че това беше тук. Да, това е от сека. Следващото нещо. Тя тук ме ми показах предния път за система. Това за система го показах. Да, да, да. Добре. Тук е така, да. Следващото нещо, което искам да покажа е супер тривиално нещо. Екзекютване на код от Regular Expression. Имате един стринг. Това е стринг abcdf. Така, на този стринг искате да направите regular expression matching. Това, което правите е abc. Има ли abc вътре в този стринг? След това в скобичките по този начин изпълнявате даден пъл низ. Това е важното. При което, тъй като това нещо мачването е така, това, което ще се изпише на екрана, ще бъде print hi-man. Това е hi-man, ще се изпише на екрана. Този ред обаче няма да изпише хайма. Така. Сега. Разбирате ли защо пославате някакви промени или вътре в програмните изрази? Вие вече правите code injection от пъл. Това нямате начин да го забраните в пъл лесно. Защо нямате начин? Защото това е част от пъл край библиотеката, която се компилира отделно от пъл ви и вие после инкорпорирате. В случая, когато решите да си билдвате сами пърла, трябва специално да си отидете в пъркрето и да му кажете искам да се компилира без екзекюшън. И след това да си компилирате пърла. Това е драма. Много малко хора ще сетят, че това нещо може да се прави. Това път или фичър е? Фичър, това е фичър. Това е фичър, защото идеята е много проста. Пърл от много години се използват decision trees, които се имплементират по изключително прост начин. Правиш хеш с някакви кюове и просто казваш променливата, вземаш променливата и казваш хеша с променливата слагаш за key и то ти дава функция някаква. Това е decision tree в стандартен подход в Пърл. Сега представи си, че вместо това нещо за този key ти връща един regular expression. Той regular expression мачва това, което си му подал и базирано на това решава дали искаш да се разпечата нещо или не. И това му прави изключително ефективно. Тоест ти правиш само един hash lookup и веднага кодът ти се изпълнява с regular expression и това му правиш в един ред. Това е супер ефективно, много добре работи. Това говорим за машини 486 и това период на 90-те години началото. Където това е добър фичър. Само дето, ако не си валидирал импута, очевидно е невероятен фичър. Тоест, когато си говорим за CGI, начинът по който се аксесва web контента на Perl, това си е драма. Интересен казва се това нещо. Сега тия неща, аз съм го ставил и което има доста други допълнителни по-интересни казуси. Ако някой от вас пише на Perl, задължително трябва да запознае с тия линкове. И сега ще запознае за последното нещо, което е от 99-та година. Стил казус. Това е едно от тия лайтъп, един от тия лайтъпи, които наистина са с годините не стават по-зле. Само да дам на тази по-мъничко.
Така. Добре. Така. Сега това, което ще покажа тук е как се прави валидация и как не се прави валидация и какви други проблеми имаме в Perl. Така. И ще разгледаме магическия null byte. Сега това null byte е много неприятен за повечето програмни езици. И точно оттам идва идеята, че вие трябва да се направите валидация и да разкарате non-printable characters. Null byte на printer. Точно нищо не се печата. Null byte обаче, както знаем, си се използва именно на термината на стринки и доста други неща. Тъй като на Perl, на самия интерпретатор е писан на C, null byte отива до стандартни си функции. Разбирате ли какво беше? И сега какво се случва с null byte? Представете се, че имаме следното Perl скрипче, което трябва да пасне някакъв user input.db файлче. И трябва да го отворим това нещо. Така, сега, тук за Open-а, вече мисля, че го разказах предния път, няма да наблягам много на него, но ще продължим нататък. Как се екзекютва нашия CGI скрипт? Ето ни нашия CGI скрипт. Подаваме един get параметър, тук трябва да обясням какво е get параметър. Има ли нужда за някой? Не знае. Окей. Подаваме един get параметър, който е page 1. Обаче това е 1, не го валидираме, не, че трябва да е определен string. И идеята ни е, че когато подаваме page 1, нашия скрипт трябва да отвори едно HTML. Така, съответно, това, което може да направим е интересен казус, може да му кажем, бе, я отвори CGI, тук е така, нашия CGI, нашия скрипт, защото не правим никаква валидация. И интересното тук е, че ние може да escape-нем null character, това е тук е така е, HTML encoded null byte. Тоест тук забележете, че говорим за HTML encoded, не за ASCII, за UTF-8. Тук имаме репрезентация на string, който минава през някаква обработка. Тази обработка къде се случва? Вие имате браузъра на клиента, имате web server, след това web server изпълнява вашия CGI скрипт. Web server обаче е така добър, че когато вие му продавате нещо HTML encoded, той мага HTML encoded и го прави в формата, в който на вас ви трябва null byte. И ви подава това нещо. Така, сега си представете следния казус. Ние искаме да отворим някакъв файл. Ето ни го файла, който имаме. Сега, файла, който се получава, ето така файл не имаме, има е този null character. И сега правим проверка, в тази променлива файл има ли etc path svd с нашия оператор equal, което е equality за стрингове специално. Има разлика между равно-равно и equal на двата оператора в Perl и това е, че equal се използва за стринг и тогава, ако имате променлива от едната страна, която е стринг, а от другата страна променлива, която е число, променливата от дясната страна се превръща на стринг и се прави компарисия. Ако сте сложили warnings, use warnings, предния път май не стигнем да обясним какво е use warnings и use strict, нали? Добре, ще ги обясня след малко. Та, ако сте сложили use warnings, Perl скрипта, когато го стартирате, ще генерира един warning. Самото ли обектура към стринг или история става да се съдържи? Ако имаш 12, става стринга 1-2. Не, за да стане напълно ясно. Така, докато ако имате равно-равно, и от едната страна имате стринг, тъй като равно-равно очаквате от двете стринги да имате числа, тогава то пък се оплаква, че се опитвате да сравнявате стринг с число, което не няма как да се случи. Така, ико, да наблегнем на това, че проблема, който гледаме тук, не е проблем с оператора. Тоест не е грешка в оператора. Ние сме подали параметър etc path svd, null character.txt, whatever we want. Това е, което сме подали ние. Тук проверяваме дали е equal etc path svd. Годният стринг, очевидно този стринг е тук е така, това не е etc path svd, не е така. От игла конец не мачва etc path svd. Така е. Не е това нещо. Обаче, ако ние по този начин си правим верификацията, има начин лесен да скипнем тази верификация, окей. Няма проблеми, няма да е etc path svd, защото не е този стринг. Обаче, ние пак можем да отворим etc path svd, като тук проверката е тук на тире,
Проверката е... тя се взима до първия 0 байт. Защото 0 е терминатор, на стринга в си. Така, съответно проверката се стига този етап имени в файл, изведнъж е тук е така на тире е транкетната до само тази част. И когато отидем тук на файл open, изглежда, че тук е за запис към файла, изведнъж вече е записване към интимацията, а не към файла, който ние очакваме. Разбирате какъв е казусът тук? Така, би било хубаво да премахте лунчарата, тук това е вече тул, показвам ви, не е само лунчарата, всичките спешъл чарата ги махате, грешка не е спешъл, но от винтъл. Спешъл чарата допълнително, ако искате на вашия случай, ги премахвате и тях. Сега тук едни регулари спешъл, не им вярвате на тия неща, но вече според мен лично тези са апдейтът има по-добри неща. Така. Ето е тук е така за този тип пътища. Вариантите, които могат да бъдат направени, двете точки винаги да ги правите на една точка, което по никакъв начин не чупи пътя на нито един Unix или Linux. Просто това означава, че не се връщате една точка назад. Наставате в текущата директора. Нищо повече. Ако ги изтриете, също не би трябвало да чупите повечето Linux и Unix, но има случаи, в които може да счупите верификация на пътя. Т.е. ако има някакъв фреймворк, тук няма значение да говорим за Perl или PHP или Ruby, няма никакво значение. И фреймворка трябва да си има собствена валидация на пътя. Един и такъв път, като е това нещо, може да бъде счупен за него. Докато ако тук имате точки реално, една точка, ще бъде валиден път. Затова аз лично препоръчвам да се слага точка. Не, една точка. Така, други хора правят някакви ескейпове, глупости. Това видяхме с MySQL Real Escape String. Нека не правим такива глупости. Не ви съветвам да правите това нещо. Така е. Мисля, че до тук бяхме с нещата и то това беше тази статика. Това е файл опера. Имаше ли нещо? Не, това е. Еми, да сгледайте го това нещо. Някакви въпроси до тук. Защо ние да енкодваме null character в URL? Защо ние да енкодваме null character в URL код? Много просто, защото иначе null character ще бъде изяден от веб сервера и няма да стигне никога до CGI-скрипт. Обаче, ако го енкодваме в URL коди, това, което ще се случи е, че ще имаме веб сервера, ще го поеме, ще го декоде. Повече въпросът ми беше защо въобще ни е нужно такова. Защо въобще ни е нужно да енкодваме? URL код. Не, защо въобще ни е нужно да енкодваме null character в URL? Има ли някакъв? Дали има валиден казус да плащаме null character в URL? Сигурно да има някакви валидни казуси. Ние няма такъв софтуер, дето да има, не. Ще го няма. Пак казвам, зависи от use case-а. Курса не е за какво сме виждали, по принцип. Да. Така е, така сме на мето точка с една точка. Така е, така сме на мето точка с една точка. Да. Заве, други три, няма че. Смеяме двете точки с една точка, да. А така е, какво не има нито, който замени там? Да. Няма да правим това, което за очака. Що просто не е работа. Еми това тук е много политически въпрос. Въпросът е следния. Дали да фърлим грешка, защото там има инпут, който ние нашия софтуер смята за грешен. Или да направим best of it и да премахнем това, което ни е проблем. Дайте какво не се опитваме. Ами, зависи не и сега. Повечето хора не обичат да виждат грешки. И особено, че като видят тази грешка, много рядко ще я разпознат, че тук има някакъв проблем. Точно така, на това може чупен сайта, на това може чупен апликейшн или играта не ще се стартира. Сега, тия казуси няма да стигнат до програмиста. В такава ситуация, може би по-доброто би било наистина да се опитаме да почистим грешния input за нас. И да го направим валиден за нас, пък колко е валиден от тази нататък, той може най-вероятно да се опитва да отваря файл, дето не съществува. В
една такава ситуация. Ние просто да билансираме, че импута, който ни дава клиента, не е просто заради копипейст греша. Е, това е идеята на това премахване на двете точки и да станат на една точка. Сега, ако това нещо трябва да се записва в база данни, а не да се отваря файл, очевидно, там не го променяме този път, а го записваме точно така, както е с двете точки, защото не искаме да променяме юзерите. Ние обаче там, където отваряме файла, трябва юзерите, тук забележете, че говорим вече за юзер инпут, който е от нашата база данни. Тоест ние не вярваме на базата данни. Това е нещо, което трябва да си го набиете в главите, че вие не вярвате на базата данни, че е вкаран Secure Input. Защото той в базата данни е бил вкаран добре с prepared statements и там по никакъв начин не е могъл да направи SQL injection. Това не означава, че няма да се използва в последствие да си отворите друг артикъл в този блок, който вече сте създали, и при отварянето на артикъл да се направи exploit local с файлите или нещо друго. Това е идея. За Perl-а имахте, аз не го обясних за Lib-а, имахте преди Insecure File Inclusion с Require, заради промяна на Ink, на Ink пътя. И това, което някои хора намират за по-удачно е, вместо да се използва промяна на Ink във вашия скрипт и след това вие да реквайрвате, просто в Shebang отгоре, т.е. DS удивителната, където ставате User Bin Perl, добавяте тире главно M, с което казвате коя е директорията, в която трябва да се търсят модулите. Разликата между тире главно M и тире I е това, че тире I е essentially промяна на Ink масива. Обаче тире M не е само промяна на този масив, а ако инклубните два пъти една и съща библиотека, премахва ако попълните два пъти един същ път, премахва единия, и другото, което прави магически за вас е, премахва, ако в пътя имате точка, т.е. текущата директория, което е много готино. И сега това вие трябва да се решите, дали това е нещо, което сте да правите, зависи от вашия казус. Не, когато пишете много секюрен софтуер, не трябва да е publicly facing софтуер, честно казвам, препоръчвам ви инкът вие да се го дефинирате и да знаете какъв ви е инкод пафа и никой да не може да ви го променя по пътя, т.е. да не използвате environment. Тоест, web server ви по никакъв начин да не подава Perl-lib и Perl-petting environment мейлите към вашия софтуер. Вашия софтуер си ги дефинира там, където се стартира. Perl се стартира като CGI, като Fast CGI, като MicroWSGI, различни такива подходи има за стартиране на Perl. Съответно, тези промени си ги дефинирате директно в конфигурациите на Fast CGI, MicroWSGI и така нататък, каквото вие. Когато става въпрос за CGI обаче, трябва да имате предвид, че тогава Web Server трябва да ви филтрира тази променлива. Съответно, вариант е много, ако говорим за Nginx, си разсетвате Perl-petting и Perl-petting в Nginx конфига. Ако говорим за Apache, в конфига на Apache-то дефинирате, че не искате тия от неварна промени да се изпращат, като ги разсетвате пак там. Тоест, тези неща, които ви притесняват, че може да дойдат от клиента, просто не ги пускате надолу, като environment domain. Те не могат да стигнат дори до интерпретатора в такава ситуация, което е много приятно за вас. Това го правите в web server. Не като пишете приложението в web server, защото приложението, като вече е стигнало environment domain-ата до там, то вече се е стартирало. Проблемът, който трябва да разберете, е, че всички скриптови езици, без изключение, вървят на няколко паса. Какво означава това? Файл се отваря. Текста, който е кода ви, се прочита. Пасва се и той се разцепва на някакви неща. Микроопове ще бъде как точно ще направя съответния интерпретатор, няма никакво значение. Но вие имате един такъв пас, който е отваряне и пасване на файл. В Perl специално имате няколко такива паса и първия пас обхожда, за да види къде трябва да се инклуднат някакви неща. Use. Тоест, затова е много интересно, примерно на C, повече какво са свикнали, да се пише DS include, не за include-ите, най-отгоре на файла. Ама, дойде да напишете и най-долу или по средата, макро сте път ще бъдат експанднати, няма никакво значение.
Абсолютно същата каза се на пъл. Дори да сте написали вирус по средата вътре в някаква функция, това не означава, че чак когато тази функция се екзекютне, тогава пъл ще заради тази библиотека. Не, когато се заради този скрипт, първия пас намира всички вирус клаузи и се опитва да реводне всички библиотеки, които ви трябва. Затова е абсолютно безмислено да правите и феди, какво си вирус. Тъй като пъл има след това една begin фаза. Имате пасване на текста, begin фаза, обхождането на файла, имате end фаза, точно както е на awk, за който е запознат. И интересен е казва се, че вие можете преди реално да ви се изпълни вашата програма, да кажете на интерпретатора какво другом, т.е. да изпълни друг пъл код, където вече може да проверите примерно какво ще се инклюдва. Тия магии по-добре, където да не ви се налага да правите, защото много малко хора разбират защо имате begin код в началото и след това код. Това е много... Не мога да го смислят повечето хора, особено дори по-сизен програмисти на пъл, не мога да се сетят, защото това е направено така. Защо зареждането на библиотеките ми е тук горе, не е долу. Защо го имам това зареждане на библиотеките два пъти и някакви такива неща. За да не ви се случват такива замисления, най-лесното е просто да гарантирате, че include path-а ви не може да бъде променен по никакъв начин. Което е много приятно. Как може да го екзекютните това нещо, ами само от тук, еди какво си. Следващия друг казус е, ако пишете Perl скрипт, който трябва да се изпълнява на бекенд. Тоест, това не се изпълнява през веба, просто някой трябва да пусне това Perl скрипт на вашата машина. То тогава юзера, който изпълнява скрипта, очевидно има пълен контрол върху environment-а, не така. Преди да пипате, да напишете юзер или какво си отгоре сте си дефинирали инк, това ми е пълна топът. Или в скрипта ви отгоре пише user-bin-perl-n и пътя, който ви интересува. И така заредите от там, което ви трябва. Правите тия неща само за да гарантирате, че софтуерът ви ще бъде секюра в съответния момент. Така, тук говорим само за environment-а, който отива към интерпретатора. И environment е много важен, очевидно. Примерно не искате да може лесно да се контролират chartset, някакви такива неща. Освен ако софтуерът ви реално не трябва да ги получавате environment промените. Така, друго, да, интересен казус пак за environment-а ще се сетя. Напълно съм виждал това, може би и за други скриптови езици вържи. Едното е LC-локалите. Какво са локалите ви? Стринговете, с които връщате грешки. Тоест, ако използвате стандартни грешки, като например отваряте даден файл, този файл не съществува и записвате на грешката файл not found. Това е на английски. Ами ако си смените, локалите да бъдат на български, това, което тя запише в промените, няма да бъде файл на фон, ами файла не е намерен, не е така. Много хубаво, обаче, ако след това проверявате тази промените за грешката за файл на фон, вече нямате файл на фон, защото там пише на кирилица съвсем друго нещо. И ако вашия софтуер не е направен на хендъл на това нещо, виждате този проблем. Елце локалите се правят на промените. Друг интересен казус е таймзоната. Представете си, че вашия софтуер трябва да проверява днеска в 5 часа дали се е случило това нещо. Тъй, сайта ми ще работи само от 9 до 5, примерно. Ако аз мога да му подам таймзона, която е реварна от променива, мога да му е сетна, направо в реквеста, който му подавам, това, което ще се случи е, че аз мога да си избера всяка една таймзона и във всеки един момент, когато сайта му трябва да е затворен, аз да мога да си го отворя за мен, като просто подавам съответната таймзона. Защото той ще проверява текущия част. Тоест, когато правим проверка за текущ част, ето и такива неща са много важни, вие трябва да проверявате и таймзоната, очевидно, защото не може да проверявате само текущия част. И ако правите такива неща, къвъртвайте на съответния час директно до Unix timestamp и сравнявайте Unix timestamp-а по UTC, изобщо не ви пука в коя часова зона сте. И просто може да направите, за тази часова зона е от тук до тук, нали, по принцип, и така си го правите малко хард код, обаче гарантира, че никой не може да се дава за вас. Така, някакви въпроси тук? Супер! Викам да направим 10 минути почивка и после си говорим за Bash. Да, добре, само последно, може само 5 минутки да стрикти логове. Пълно е невероятно готен език, писан от дърти хора, които са знаели как се пише на си.
някои от тях, не повечето от, не повече от тези, които са писали PHP езика, не така да дефинирам. И когато са го писали, са казали, не искам да направим езика така, че да бъде лесен да не пишеш глупости. Да може да не пишеш глупости, обаче ако някой не иска да пише глупости, да може да му кажем, окей, ти ще ползваш нашия стандарт. И нашия стандарт е описан в няколко неща. И първото нещо е Use Logics. Зареждате една библиотека, която се казва Logics. И тая библиотека, когато се зарежда вашия скрипт на парсинга на текста, вашата програма, проверява за някакви синтактични глупости, които сте използвали. Например, едно от тия неща е да каже, окей, използвали сте, когато сте отваряли файловете и описали сте някаква програма на Perl 5.1. Под някаква причина и там сте използвали bare words. Това означава, това константи сте използвали и файл дескриптора ви реално не е променлива, е константа. Хубаво, обаче в по-новите версии на Perl това вече смята за грешка. Съответно, лоднинга, като го сложите, use лоднингс отгоре, ще ви каже use of bare words е и къде си. Така, това е много, след това обаче можете да превърнете тая грешка направо като да не може да ви се стартира програмата, добавяйте use strict. Ако имате лоднинг, той вече превръща гаранция за compilation грешка. И тогава, като ги комбинирате двете неща, всяка една грешка, която вие сте щупили whatever, ви гарантира, че няма да принципите, че няма да може да се стартира вашата програма. Тоест, тя ще умре. Стрикта има няколко комбинации, като първата, като опускате директно, не ви убива програмата, само при старт я убива, но в последствие, ако се случи някоя грешка, не е приемано use of initialize variable, което е много често казва в Perl скрипчетата. Това лоднинг само се логва на сътедалът, обаче не ви се спира програмата. Но стрикт може да му кажете, окей, аз искам да бъда много стрикт. И тогава задължително може да му кажете да не всеки път, когато има каквато и да е грешка, като няма да умира после. Това е един вариант. Освен това, Perl има още едно тулче, което се казва Perl Critic. Има една книга за Perl, която се казва Perl Best Practices. И най съкръщено, какво беше? PBP. Какво? PBP. PBP, да. Така, съответно, пускате Perl Critic върху вашия скрипт. И Perl Critic отива и ви казва, не еди кой се ред, вие сте нарушили правило, еди кой си от PBP на страница, еди коя си отидете и почетете. Много късно нещо, научаваме набързо да пишете коректен Perl. При което, като ви пускате тия неща, валидирате, че вие вече пишете доста по-коректен Perl и като изключим логическите грешки, които вие може да напишете във вашия скрипт, такива неща, като забравих еди коя си скоба, тук има не променлива, дето може да не инициализира и така нататък, ви дава възможност да напишете много по-смислен и по-сигурен код. Представете си как все едно, както е на GCC, вие може да сложите WO, нали, Warnings All, и може да му сложите, че всички Warnings са грешки. Какво? Не помня кога беше сега опцията, това не е толкова важно, не е коя е опцията. Важното тук е, че можем да го направим с GCC и не да му кажем всички грешки са ни и са реално фатални и съответно няма да може да се компилира дали този софтуер. Абсолютно същото нещо е пренесено в Perl. Другите скриптови езици нямат това. И отделно към това нещо имаме и този, може да го използвам, да го наречем линтър, нещо, което ни анализира кода Perl Critic. Например, PHP има два линтъра за себе си, Python и Ruby също имат линтъра за себе си. Тоест, може да си направи анализ, static code analyzer, но много яко, че имате опта на конфигурационно ниво, на заредите някаква библиотека и тя да каже, тук е например, тук е например, тук ще умреш. И така. Гарантирате по-сигурен код на Perl този начин. Окей. Това беше.